където да отдадем необходимата почет на нашата благодетелка. Децата ми предлагам най-напред дечицата с венеца да тръгнат. Ще да тръгнат след това децата. По-бавничко, по-бавничко. По-бавно. Не, няма. Сега ще минете по тези картони. Така единия на след други. Служите по... Моля гостите да поднесат цветя. Хайде, майче. Ото. Сега.
Махнете очилата. Така кой ще ги познае. Айде вече. Лодка. Днес сме се събрали да почетем тържествено 115-та годишнина от създаването на дома за деца лишени от родителска грижа Теофанол Попов.
Във връзка с това ще помоля всички присъстващи, клекнали с едноминутно мълчание, да почетем паметта, живота и делото на нашия патрон. А сега ми позволете да дам думата на директора на дома, госпожа Рилка Иванова, за кратко слово. Уважаеми гости, скъпи колеги, драги бивши и настоящи възпитаници, дами и господа! Добре дошли на нашето тържество по случай 115 години Дом Теофано Попова. Събрали сме се да отдадем заслужена почет на една високо благородна и интелигентна жена, чието дело и днес дава своите плодове. Теофано Попова е родена през 1856 година в Стара Загора в семейството на Нено Тодоров, буден и любознателен българин, който отрано вдъхва в дъщеря си чистите възрожденски идеи и християнски добродетели. Вуйчо е известният старозагорски учител и книжовник Атанас Иванов. Още 5 годишна постъпва в девическото училище, а на 14 годишна възраст вече преподава на свои връстнички български език, педагогика и словесност. Непрекъснато се самообразова, изучава руски, френски, турски и еврейски езици. След освобождението учителства в Свищов, Казанлък, Севлиево и Солун, а през 1894 година окончателно се завръща в Стара Загора, където е назначена като учителка по български език в девическата гимназия. Сполетялите лични нещастия не прекъсват патриотичния дух, а отварят сърцето й за болката на другите. Теофано Попова счита, че може да помага единствено като се отдаде на благотворителна дейност. С присъщата й енергия се заема с създаването на благотворителното дружество Добри самарянин и дълги години е негов председател. Целта на дружеството, според устава, е да помага в случай на нужда, материално и нравствено, на крайно бедни, живущи в Стара Загора и Старозагорски окръг, без различие на вяра и народност. Към дружеството се създава сиропиталище, което има задължението да се грижи за материалната издръжка, здравето и обучението на останали без родители деца. От тях се възпитават нравствени добродетели, навици по отношение на дисциплина, хигиена, режим и други. Впоследствие дружеството урежда старопиталище, където се осигурява храна и подслон на стари хора, в окаяно, здравословно и финансово състояние, а други се подпомагат по домовете им. Дейността на Теофано Попова не се ограничава в дружествените благотворителни заведения. Тя организира бюра за безработни, безплатни трапезарии, грижи се за сираците и след като напуснат сиропиталище. В края на живота си завещава на Добри самарянин движими и недвижими имоти. Примерът ѝ е последван от много обществени и държавни институции, от десетки видни старозагорски граждани. Теофано Попова има разностранни интереси. Тя подготвя възпитателни и религиозни беседи, речи и слова, които произнася при определени случаи. Интересни са беседите и сказките за развитието на просветата и културата, за ролята на жената в обществото. Записките ѝ с историческо съдържание засягат национално-освободителните борби и най-вече априлското въстание с изявените му водачи. Прави опити и в областта на литературата. Пише пиесите Седянка, Кръци, Прикладеница, Сгодявка и други.
Една от пиесите из Старозагорското въстание е поставена на сцената на Дружество театър през 1939 година от актрисата Мара Шопова. И все пак, това, което отрежда почетно място на Теофано Попова сред най-заслужилите старозагорци, е благотворителността, издигната от нея в начин на живот. Тя отдава всичките си сили и цялата си собственост на това благородно дело, без да очаква признание и благодарност. Дълбок поклон пред живота и делото на тази изключителна жена. Благодаря ви за присъствието и ви каня след обяд в 17:30 часа в залата на Регионална библиотека Захари Княжески ще има тържество по случай юбилея. Там също са изложени документи от Държавния архив. Може да се запознаете с документи, които показват създаването на дружеството Добри самарянин. Материали от живота и дейността на Теофано Попова, снимки стари на бивши възпитаници, на дейността в дома. Така че ще ви бъде много интересно. Освен програмата, ще има и какво да видите. Благодаря ви още веднъж. А сега може да отидем заедно, да разгледаме дома, да седнем, да се поприказваме, ако имате въпроси, или сега, ако има някой да каже, някой иска да изкаже благодарност или нещо иска да каже от бившите възпитаници или от другите роднините на Теофано Попова, моля да заповядат. Къде е погребаната? Знае ли се? Аз не знам. Признавам се, че не знам къде е погребана. Ако някой тук присъстващите знае. А знаете ли гроба къде е? Да, те го разрушиха. Да. Иска ли някой нещо да каже? Ако не, заповядайте да разгледаме дома. Има и почерпка. Ще се почерпим и след обяд пак ще се само за момент, господин Влайков забрави. Това е едно изпълнение на председател от групата за поддържане с ръководител господин Николай. Ела, моко, на нашата седянка,
отгоре само. Заповядайте. Къде е мартинчето място? Да се разберем. Свърши време за зала. Всичките. Айде, камера.